много уиски. Пет лева за билярдната маса. Ако му пиеш, печелиш двоен. Аз 5 лева нямам, ама на здраве. Винаги силни. На здраве. Винаги силни. Винаги силни. Как си днес? Аз съм на Христо Батно. Кой е Христо? Абе, остави ги тези топки. Няма ли тук някакви котенца да ни порадват топките? Христо, аз съм брат му. Как си днес? Винаги силни. Майте пичи. Вам се. Братле, ето го, пакета, който искаш. Пък утре ще се видим. Лека нощ, братле. Thank you.
Ще намеря! Силвия! Ще дойда при тебе! Ще намеря! А, брата на Христо. Поставя. Ей. На къде е? Седа някъде. Ти... Че ме към един плен. Качи се. Ами, тръгвай. Айде, аз ще имам малко работа там на служа. После отиваме на приключение. Искам да съм махнал от този дом, в който живее човек. Искам... И знаеш какво стана? Сякаш Бог чу молитвите ми. Защото дома сега го затвориха от общината. Дома, единствения ми дом, в който живеем, бе, човек. Както и да е, важното е, че ние с момчетата сме си изкарваме парите и не се подчиняваме на системата. Да, аз съм Вито на 17 години съм и знаеш какво, обичам да оставам рано. Да слягам рано срещу се тая. Важното е, че искам да живея, искам да виждам много работи. Искам... Абе, живота е прекрасен, разбираш ли? Да. Искам да отида някъде нещо да се случи, разбираш? Искам сам махна от към толкова много мъдразни. И знаеш какво? Ще намеря Силвия, тя е моето момиче. И двамата ще идем да живеем някъде надалеч, само двамата. Абе, това не беше ли от някаква песен? Това е от Шушанова, брат. Не от Шушанова, там от тия. За приятели на маса. Така, дай, кажи ми твоята история. Разкажи малко за себе си. Моята история? Да, дай. Да те чуем. Моята история не е заслушана. Моята история. Майка ми почина преди една година, баща ми преди две. Прибирам се от работа, брат. И това брат ми, накъде си тук? Ляво, дясно? Наляво. Наляво, бе, я. Я чакай, че ще се видя. Искам да стана фотограф, братле. Искам да стана фотограф, за да и да се махна от този гаден град. За да улавям красивите неща. Разбираш ли? Не знам, наслаждавам се от тия работи, брат. Ама нямам фотоапарат, братле. Разбираш ли? Всеки ден, когато ми платят заплатата, от тези 10 лева, които получавам, 5 заделям за фотоапарат. Разбираш ли? Това го правя от почти 2 години, човек. И знаеш какво направим, брат? Абе, спиш ли? Съжалявам, братко.